Назад. Може да е много, много, много опасно. Ти по-близо. Ела тук. Студено ли ти? Трева. Така. Госпожо, заповядайте тук. Получавате. Искаш да отидеш да се обуеш? Получавате по една чаша. Моля, не пипайте чашите. Много са опасни. Празни са. Получавате малко водичка вътре. Водата е много опасна и много гореща. И не се пипа. Нали? Не пипаме чашата. Ние при нас също така гореща вода. Не пипай чашата. Не пипай чашата! Не пий водата. Не пий водата. Няма. Не пий водата. Няма. Сега, не пипаме чашата! Имам един въпрос към вас. Вие знаете ли как се прави лед? От какво прави лед? От вода. Ледът се прави от лед. Това е, разбира се, много логично. Ледът се прави от вода. Замразява се вода и става лед. Може ли да замразим нещо друго и да направим лед? Може ли да замразим него и да направим лед? Да. Може ли да замразим нея и да направим лед? Не. Може ли да замразим лютеница и да направим лед? Не. Можем. Може ли да замразим въздух и да направим лед? Не. Искате ли да пробваме? Ама не пипаме много тема. Не. Благодаря. Хайде сега да пробваме. Броя до 3. Вдишвате дълбоко и си задържате дъха. Готови ли сте? Не, едно, две, три. Ако не се наскара, не си го купувайте. Задръжте. Отивам до туалетна, 20 минути ще дойда. Така, издишайте. Как се казва това, което ние вдишваме, знаете ли? Въздух. Кислород. Нали? Ти въглерод ли вдишваш? Какво дишаш ти, бе? Вдишваме кислород, издишваме въглероден диоксид. Той се замразява и от него се прави ето това, нарича се сухлед. Минус 79 градуса, много студено и не се пипа с гола ръка, защото е много, много студено. Винаги трябва да имате ръкавица като моята. Виждаме я. Изгубиха какво да направя, разсея съм. Сега, ще ви дам по една чашка с лед. И когато ви кажа, леда трябва да ви сипете тук вътре. Тъй като е опасно, искам да се наведете на чашата. Заповядай. Може да избухне? Не толкова. Така, чакай, не толкова. Хайде сега, много принц! Готови ли сте? Нали бе? Не пипаме, бе. Така, броим до колко? До 6-11. Благодаря. Броим до 160. Така, броим до 6 и сипаме. Давайте. Едно, две. 3, 4, 5, 6. Давайте. Чакай сега, заповядай. Може да я хванеш. Ръката. Искам да го пипна. Заповядай. Може да отидеш при тях. Няма нищо страшно, може да пипнем. Искаш да отидеш да го покажеш на тях. Искате ли да му покажете и на него, който си почива там на стола? Може да пипнем, няма страшно, може да духнем. Ако ни се измори ръката, оставаме на масата. Да, може ли? Искам само да ви покажа нещо. Ето това става, може ли да дойдеш насам? Благодаря ти. Я се завърти така. Ето това става. Благодаря. Стоп! Да. Ето това става, когато смесим нещо студено с нещо топло. Аз не ставам. Да, ето така започва да си пуши. Искате ли обаче да пробваме да добавим още нещо в тези чаши? Още захар. Да. Какво? Захар? Това е зеленото. Ние зелено. нямаме захар. Ние се храним здравословно! Ние се храним с... Така, искате ли да пробваме да добавим ето тук вътре веро и да видим какво ще стане? Зеленото. Хайде, отново избери си пак някой, който да ти помага. Ела бе, ела насам бе.